Преминаването от детска градина в училище е една много голяма промяна. Там те намират нови деца, нови правила, нова среда. И в това видео ще ви дам конкретни стъпки, с които можете да подготвите детето си емоционално и съответно практически, организационно, за да започне училището най-вече уверено и спокойно. Първата точка, която ще засегнем, е емоционалната подготовка. Започваме, това всъщност според мен е едно от най-важните неща. Много родители мислят, че първо буквите, моливите, раници, че всичко това е най-важното. Но истината е, че ако детето е емоционално готово, адаптацията е много по-лесна, независимо с какви приспособления ще влезе в първи клас. Говорете за училището с позитивни думи. Избягвайте фрази като "в училището вече няма да те глезят" или "там ще видиш ти какво те чака". Това създава една